се радвам, че вие работите в тази посока и според мен тепърва може много да допринесете и не искам да си тръгвате от тук с негативни чувства. Напротив, уважение към аудиторията. И за бъдеще да работим. Един последен въпрос само. Да, разбира се. Слушайте, Бихте ли оттеглили проекта си, ако хората надделят? Вече е късно. Значи, нека да... Ние си говорим съвсем кратко. Значи, моята идея, провокативна, признавам си, някои казват налудничава. Да, само че аз знам, че това нещо може да се случи. Преди да я покажа, то може да... Ма то ще се случи, ма няма да ни е приятно, бе. Тази идея имаше голяма реакция срещу гребната база на времето. Нека наистина трябва да тръгвам. Значи, моята идея се прие от кмета и от общинската администрация. Приятно ми е, че някой го оцени това нещо за разлика от вас. Появи се програмата Зелена и достъпна градска среда. Заключаха се двете неща и вече това е проект на общината с финансиране по европейска. Аз не мога да го оттегла. Ма изобщо не е. Програма е финансирана не от там. Заема беше спрямо. Откъде пари? Излиза от моята компетентност. Аз не говоря за пари. Питаха ме хонорар. От моя хонорар си купих един много хубав професионален монитор. Няма да забогатея от този проект. Чувствам се виновен за това, че сме тук. До толкова, доколкото предизвиквам толкова много хора, но от друга страна ме е приятно, че има за какво да се говори в този град. Това ще развалите едно от най-приятните места за живота на хората. Надявам се да не... Защото влязат ли колите вътре? Къде? В градина. Ще влезат, сигурно. Колите в момента са в градината. Искате ли да излезем сега да ги видим? Не съм самата. Има коли в градината, те са противозаконно. Ама вие с 170 места, само 10 секунди, няма да решите този въпрос в никакъв процент. И 100 000 лева струва едно място. Това е безумие. нека да внесем едно пояснение. Ако може, еднозначен ще отговора, ще бъда много бързо. Да. Говори се, че подземния паркинг ще фундира на 4 метра, нали така? 4,20-4,30, т.е. над ниво на подпочвени води. На ръба на води. Така. От сезона тази година е слушала, може и да не стигне. Искам да споделя, че вие ще потвърдите дали е така или не е. Становището, което от Лесотехническия университет от Штилянов е за това растителността дали ще бъде увредена по време на изкопните работи. Да. Нали така? Влияние на изкопните работи. Точно така. С становище на Съюза на ландшафтните архитекти, Пловдивската гилдия изразява мнение, че в рамките на 5-8 години след строителството на това съоръжение ще се дренира почвата, ще падне ниво на подпочвени води и по този начин по-възрастната растителност, която е трудно адаптируема, ще загине. Всъщност, която е най-ценната, защото тя е от първото българско изложение. Такъв пример имаме и с гребния канал 80-те години. Тогава Онгозната гора загина поради падане на подпочвени води. Това е една скоба. Въпросът ми е, тъй като това е използваемо помещение, има дренажи, ще се изпомпват водите. Има ли асансьорна шахта, която да достига до 7 метра надолу? Защото това нещо се премълчава и всъщност най-дълбокото фундиране, кое ще бъде не на целия паркинг, а има ли шахти и отделни места, които се фундират под ниво на подпочвени води. Искате ли да отворим пак чисто? Ще да отговорим конкретно с факти. Да или не? Първо, желаете ли отговор на този въпрос? Тръгвам, видях, че вие говорите кмета какво ще вземе, Рошвет и какво ще вземе, значи аз нямам интерес. Не съм в тази схема, сигурно има такава практика. Държавата е подпадена. Значи, в проекта няма предвидена дренажна система. Нека да обясним на тези, които не знаят какво означава дренаж. Кладенец, където вода се черпи постоянно и се изхвърля. Проекта няма такова нещо предвидено. Откъде ли идват вашите опасения, че гората, парка ще се дренира при експлоатацията? Има ли фундиране под ниво на подпочвени? Има, само че не е на 7 метра, а на 5 или 5,20. Това е пропадалото на една асансьорна шахта.
подпочвени води. Да, там ще има локално водочерпене, което става въпрос за 10 нямаше да кубика има. вода. Всяка една сграда в Пловдив, асансьор... Това е асансьорна шахта, не е дренажен кладенец. Не е Значи, не, знаете ли какво? В София... Тя е асансьорна шахта пълно с вода, която не се нарича дренажен кладенец. Чакайте, тя трябва да бъде с перфектна изолация. Нека да ви кажа нещо. Комуникация, господин кмета сте освоили неговия речник. С кмета съм говорил два пъти. Нека да ви кажа къде има дренаж, който работи. В МОЛ Сердика в София, поради неперфектно и недобра изпълнена изолация, за да не влиза водата вътре в паркинга, работят помпи и свърлят огромни дебити. Това единствените притеснения, които имам за този проект, признавам си го и съм го споделил и на кмета, не на заместник кмета, е изпълнението. Ако се компрометира изпълнението, бъдете сигурен, че ще ме видите на първа страница в Марица, че в парка наистина нещо се случва недобро. Това е най-малкото, което ще ви случва. Ще избират изпълнител. Длъжен съм да бъда там като автор на проекта и да следа за изпълнение. Строителите за нероден Петко не мога да говоря. Бъдете сигурен, че дано да не се наложи, защото ако се появява във вестника за проблеми с градините, знаете, че наистина... Вие вече сте по същия повод. Колко време горе-долу ще бъде? Значи при добра организация това нещо може да се направи за една година и за по-малко. Другия въпрос... Една година ще бъде строителна площадка. Това е пределният срок, който е в обществената поръчка. Другото нещо е, рамката на програмата е 2 години. От 2 години трябва в момента и тези срокове течат от юни месец. Половин година мина, сега ще дойдат обществени поръчки, ще има жалби за изпълнители, кой какво взел за рушвети, пак това, пак за ония. Нали? Говорим си вече като граждани. Това се говори постоянно. Може би до година март месец ще се почне. Цифрата друга следващата е ролята на обществото. Благодаря ви за вниманието. На никого не съм обиден. Това са моите координати. Шеф, прави, че вие дойдохте, защото другите ги няма. Точно така. Те поддържат този проект, само вие дойдохте. Значи, аз съм бащата на този проект, след това се изродиха много роднини, някой си го присвоява, дразна се от това нещо, на ваше разположение съм. Заповядайте.